Здравей! В последното видео номер 10, където ще ти покажа всъщност на практика как да приложиш всичко това, което ти показах вече. И за целта съм избрала един шаблон готов, за да ти покажа как директно, без да губиш време, можеш да го хванеш и да го направиш за твоите цели. Ще ти покажа как от този шаблон направих този шаблон, който е от типа за мен. Това е Instagram пост, но можеш също така да го ресайзнеш, ако желаеш и в други размери. Да започваме. За най-лесно си кликвам върху оригиналния дизайн и вариантите са да го дублирам, например Duplicate Page, или с Ctrl и D. Първото нещо, което аз правя, е да видя това дали е рамка или е самостоятелна снимка. В случай е самостоятелна снимка. Така, за целта ще отидем в Elements и ще отиваме на Frames. Кликаме на Frames, след което нагласяме самия размер и така вече можем да си изтрием тази снимка оригинална и да си наместим нашия дизайн. Така, след което ще кача моя снимка. Аз ще използвам една, която си бях направила с AI и на която така и бях сменила фона и се получи много добре. Ето тази снимка, като кликайки два пъти на нея, както ви показах вече, ще си наместя точно да съм така по средата, малко по-малко, за да ми се вижда тук лактите. Така, след което ще сменя текста. Ще напиша, да си сменя, Пламена Спасева. Както виждате, този шрифт, който беше оригиналния, въобще не е съвместим с кирилица. Какво правя? Отивам тук в текста, т.е. в менюто за шрифтовете и си въвеждам, както ви казах вече, Cyrillic. И си търся някой подходящ шрифт, който е от типа на handwriting, такъв ръкописен. Аз много харесвам ето този Sisterhood и си го нагласям. Сега обаче, както виждаш, тук не са много добре нещата от към спейсинга, така че ще намаля малко letter spacing. Line spacing няма, защото то си е на един ред и няма нужда от това. Така, малко се сбиха тук, нега малко още да ги настроя. Така, и сега ще го дръпна. Добре, мисля, че добре се получи. Даже може е така настрани, но мисля, че на 0 градуса мисля, че е добре. Така, какво друго може да направя? Аз съм си подготвила един текст от Notes, така че директно си го копирам и си го прилагам тук. Така, сега. Този текст не е с моя бранд шрифт, така че отивам на моите бранд шрифтове. Ето това е моя бранд шрифт. Recommended Fonts, Recent Use. Ето. Помена Learn Digital. Това тук съм си избрала в момента този бранд профил, така че си го сменям на TT Chocolates. Това съм си избрала, като се убеждавам, че е в Regular. Така може също и малко да увелича като цяло размера, за да се вижда малко повече, а този да го понамаля. Така, след което ще сменя и този, нека да го видя и него. Да, той също не е. Сега ще го сменя и малко ще го увелича и ще си напиша някакъв уебсайт.
Така. Добре, сменихме информацията и нещо, което също искам да ви покажа, че тук излизат гайдове да си в едни маргини. Ти също можеш от... Само момент да ги изкарам. От тук от Settings, Show Margins. Това ти показва къде е така да се каже, безопасната част на това да си слагаш елементите в дизайна и че, примерно при принт или нещо при споделяне в някоя социална мрежа, тук може лекичко да ти ги поотреже, така че се придържа и към тези маргини. Аз ще ги изключа като цяло, но да знаеш, че ги има. Също така можеш да показваш и Show Rules and Guides, ето тук отгоре, т.е. ако нещо подравняваш точно, искаш да се намира на точно определено място, точно определени, примерно, пиксели, защото това е в пиксели, това е много полезна функция. Така, сега, тук идва най-забавната част в дизайна на елементите, т.е. избиране спрямо от цветовата палитра. Сега, мен това не ми харесва, така че това, което показах и в главата с графичните елементи кликаш на десен бутон, даваш на Info и даваш на See More Like This. Това директно ще ти отвори подобни такива елементи. И съответно си харесваш някой. Аз малко по-рано си харесах, мисля, че беше това. Само да го видя. Да, ето това няма значение, нали? Както виждаш, това е графичен елемент, на който можеш да сменяш цвета преспокойно. Така, сега. Тази също текстура отзад не ми харесва и ще я махна. Искам да е чист фон. За тази цел просто натискаш, избираш я и я делитваш. Това явно е била текстура, която е била сложена върху вече избран фон. Сега какво правя аз, за да сменя целия облик на дизайна спрямо моята бранд идентичност? Отивам в бранд и това, което правя е да кликам, т.е. ето тук когато цъкнеш с мишката отгоре, ще ти се появи това и ще ти каже Shuffle, т.е. кликайки ти ще променяш всеки път стила и Canva ще отцветява всички елементи по различен начин всеки път. Това, което аз забелязах е, че на мен най-ми допада ето този вариант, като сега това нещо, което може да го разчупя е това примерно да е в зелено, а този четириъгълник в лилаво, например, или също да е в зелено. Canva ти дава най-добрите съвместими комбинации. Другото нещо, което може да направиш е цветовете в дизайна ти да са спрямо снимката. Сега ще ти покажа откъде. Дизайн, отиваш на Styles. Така, тук ще ми покаже доста неща, моите бранд палитри. Също така, последните снимки, които съм използвала, директно ми изкарва палитри или разни други популярни палитри. Също така Font Sets и сега ето виждаш къде е тази снимка. И аз мога директно, когато пак дам Shuffle, директно спрямо цветовете в снимката да започна да правя различни комбинации, кликайки на бутончето. Лично на мен не ми допадат тези. И то като цяло и снимката не е чак толкова подходяща, нали, за този дизайн, но в момента нямам друга, която да е така най-перфектна. Това е друга вариант, който можеш да направиш. Лично аз предпочитам в момента да си го оставя с точно тази бранд идентичност, която имам. Както виждаш, да, тук съм избрала лилавичко, но тук също може да е
Със синичко пак добре стои. Та това е. Това е, което исках да ти покажа. Не е нужно да прекарваш часове от нулата да започваш. Грабваш един дизайн, един готов шаблон, въвеждаш твоята информация. Разбира се, трябва да избереш шаблона такъв, какъвто подхожда на твоя стил и на това, което носиш като настроение, т.е. твоята марка какво настроение носи. И разбира се, всеки един шаблон да не бъде различен по стил, защото ако качваш такова съдържание, примерно в социалните мрежи, това страшно много ще обърка твоята аудитория и ще има една непоследователност от твоя страна. Така че избирай, както ти показах вече, шаблоните с филтри по еднакъв стил. Например, минималистичен, елегантен или там какъвто и да е друг. Това ми е моя огромен съвет. Просто не прави тази грешка всеки един дизайн да е хаотичен и да не е последователен. Друго нещо, което мога да дам за голям съвет е: не претрупвай дизайните си. Не претрупвай. Това сега за мен примерно е излишно и директно мога да го изтрия. Махай излишните елементи. Просто няма смисъл от повече елементи. Дай на дизайна ти да диша. Нека да има празно пространство между елементите. Не натрупвай, не слагай излишно. Използвай един, максимум два шрифта, също като съвет мога да ти дам, че шрифтовете, както виждаш, имат различни, примерно regular, bold, extra bold, extra wide, т.е. използвай различните или ето white italics, което можеш да използваш за акцентиране. Използва един и същи шрифт, примерно, но в различните му стилове. Така дизайнът ще бъде много по-изчистен и много по-стилен и професионално изглеждаш, без аматьорски изпълнения. Това е, което исках да ви кажа. Изключително съм щастлива, че мога да предам всичко, което съм научила през това време, в което съм се занимавала с Canva, и то с голямо удоволствие. Ако имаш някакви въпроси и ако срещаш много големи трудности в нещо, пиши ми, винаги можем да ги разгледаме и ще се радвам наистина да помогна. Успех желая и до нови срещи!